една история или, да кажем, една приказка. Имало един цар, който бил гол. И затова го харесвали, защото е гол. Той е бил много як, много симпатичен, много добродушен, но забравил своите поданици. Имало малки деца, които крещели царят е гол. Но всички казали, ами да, за пръв път имаме гол цар, нека да обичаме голия. Той не е гол так, той просто е гол. И когато се събудили в нищета, казали, е за какво ни е гол цар. Може да се направи така, че да живеете нормално тогава, когато направите своя правилен политически избор. Но за съжаление, единственото ви гражданско право е точно този избор. И от това зависим всички. Ако изберете примат, видяхте какъв е резултатът. Ако този примат доведе при вас нищожества, получавате калинки. А всъщност, по край калинките получавате и кръвосмучещи насекоми. Но насекоми с големи хоботи. Помислете преди да направите грешка.